ще играем Грани от компютър, като си изтеглих версията, от която от Google Play през компютър и мога да използвам контролите, които са ми добавени от самия компютър, и честно казвам, контролите са малко афив. Да, ще се виждат. Няма да виждате целият екран, защото телефона ми няма кой знае какъв зум. Малко странно е играта, но няма да сме много добри. Значи, кляка се с С и стрязва с мишката да си... С Е се взима, добре. Честно, това е малко да го намаля. Аз тествах играта преди малко. Би. Как се хвърля? С сейф. С спейс. Аз тази фаза го метнах точно тук. Какво падна, е? Какво падна, е? Не, please, no, please. Той къде отидеш, бе? Аз със сер се изза. Аз почвам с това спам. Ацея кунца. Виждаш ти. Виждаш, айде да ни казвам какво виждаш. Как издаде чак толкова силен звук, като излязох от... Това точно... Тук ли съм го фърлил, бе? Да, вие сигурно виждате мишка. Кракай, плиз! Ей, къв шамар ми! Брат, откъде ме чувал? Нали съм на изи? Виж, аз самата се усети и трябва да дойда, трябва да видя какво се случва. Чай ще опитам да направя да виждате екрана, макар и се вижда размазано, тъй като камерата ми е малко кофти. Майка ви те иба. Сори хора, ма ще си виждате само толкова. Поне ще отдалеча монитора малко от екрана, макар и пак няма да се вижда много. Пак ма видя. Как виждаш? Сега как със сер? Аз направо тук отгоре от това ще го цъкам. Ще дойдеш ли? Дой, само тествах. С P се хвърля добре. С E се взима, с C се кляка и се става. Капан ми постави. Много мило. Изтръгна. Сега ще се върни, защото сама са бъри кашоните. Какво ще се занимавам, бе? Дойде. Да видим кое има тук. Няма нищо. Хубаво е, че има музика, когато ви гони. Не. Сега това издаде звук. Как се хвърля? Аз с Space забравих. Няма да е кома тук. Само това наистина малко ще го намаля, защото е много гадно. Това време на време цъкам и с мишката това. Добре, малко ще го увелича така. Няма. Има версия, която е направена за компютър, обаче тя се плаща. Чай да долу пекла да няма. Аре бе, брат, шо бъги толкова. Кома тук, нищо не. Какво правим сега? Не, ще я сложа в сауната. Тя ще дойде сега след малко, ама. Бац! Бързо в колата, как се влезе в колата? С R. Аз влязох. Ето идва, аз чувам де. Виж я видите. Влез, та. Не! Що не влезе? Да, много смешно, със сигурно. По принцип не е толкова лесно, това малко трудно се играе така. Излизам. Добре, ще опитаме отново.
Аз това нямам идея как го мет. What? Как е паднал там, бе, пич? Така, взимам, хвърлям и се крия пак. Едното е път да отида там, за да я затворя. В принцип много се бъркат тия контроли, защото... Едното е път да влезе, а не да дойде тука. Оп, моля да влез този път, верно. Защото аз все пак го метнах вътре. Оп. Оп. Айде, чао. А това аз ли го отворих? Нямам идея. Капан! Прекрасна идея. Сега нямам идея колко време ще е там. Трябва да ми излезе 2 минути. След 2 минути аз ще огледам етажите. Не, нищо. А защо скърца пода? Уж на изи. Колко ила? Let's go. Ма това няма ми трябва в момента. Какъв звук издаде. Нищо. Не, решил остава отворено. Значи има 2 гранита. Мисля, че имам още малко време. Тук където умрях. Има един трик, който тя да махне дъските, като това се хвърли от другата страна, но няма го правя още. Тук... What? Как се кляка? С C. F ко прави? Нямам идея. Фак. Това може ли да го метна долу, бе? Няма ли да е забавно? Окей. Аз не я виждам да идва. В принцип ме кефи, защото имаш дупка в тавана. Окей. Кома тука. Междуто знам един трик, който това да падне без вие, да падне с него, ама трябва е така. Фак. Оп! И сега ще заблудена нашата. Не бе! Пълен идиот! Ставай горе. Тя би трябвало да дойде. Защото не я виждам никъде. И сега гледате да ме издебне в гръб и аз да падна тук долу. Но това е възможно. Аз като се движа по ръба, ще Ай тя. What? Уж паднах и уж тя ме удари с бухалката. Значи аз умрях по 2 начина едновременно. Исках да видя какво ще стане, ако аз падна отгоре. Искам да видя какво ще стане, ако падна отгоре, но това кога ще изчезне. Че видяхме какво стана, умрях. При това 2 пъти. Добре, аз не искам това да го гледам. Даже като го цъкна... Дори нямам бутон Хикс, по който да... Брат, аз не искам да го тегля, аз искам да го разкарам. Добре, ще изляза от играта и ще вляза пак. Вие вижте за разлика колко малко вижте от монитора, се едно ви е зумнат. Shift и Tab. И какво за Shift и Tab? E12. Да ги виждам и да не ги виждам. Искам да ги виждам. Добре, лош на Easy пък. Extra Looks, Night Time, Nightmate. Игра на най-добрите настройки, ама не знам. Practice Options. Това даже няма идея какво е.
Ще пробваме още една игра. Със сигурност няма да успеем да направим почти нищо, защото от телефон знам, но от компютър е по-трудно. Ако може и да си свържа монитора, ще да е хубаво. Но ние ще да не пробваме, бе. Мисъл, дали може да се игра от контролер? Мали, ако може, ще е много хубаво. Наистина ще е много яко. Ма то няма нищо против да си цъкната лампата. Това ни пречи на камерата по никакъв начин. Само не трябва да цъкам PlayStation бутона, защото ще се активира PlayStation и после трябва да се занимавам да го изключвам. Пробваме, може да стане. И ако стане, ще е много хубаво, защото е по-лесно. Не стана. Ми ще играем така, после. Так, оставаме окадала. Така, да видим каква друга мизерия. Не. Чек, аз ли отворих или тя, защото аз... Тук, щом видях вратата, направо са стресна хацки, много честно ми казвам. Аз пък не очаквах тя да ми отвори вратата и така. Братва, не ми трябва. Тя пък, добре, че оти нагоре, аз тук да имам малко свобода. Защо не виждаме луната, както и половината къща в нощното небе? Това прозорче при беше направено да не се вижда, ама сега вече се вижда. Защото при не се вижда. Добре, има горило. Това е хубаво. Събрах с кой бутон. Да ми поема в мазата. Ако тя не е тук. Какво е това? This is my 50 days in this house. She tells me where I am good. I needed my body hurt. Май го чета грешно, защото е много странно написано. Затова го изхвърлям и взимам тази фаза обратно. Защото е моя, аз сам се я направих. Котката пак прави нещо. Добре, тук няма нищо. Тук тя няма как да ме види, нали? Чао! Чай имам идея. Аз е втурно. Браво, аз съм свобода. Или нямам свобода. Пак се обърках. Да, виждаш ма, обаче не тръгна към мен. Год. Ама как се стреля? Он идва. Какво? Как си извъртя главата, ако не е тайно? Поне тук ще имам време да се кача. Не чай, бе, то е насам, бе. Ти какво искаш прави? Аз... Ма това не издаде никакъв зоб, тя как знаеше къде да отиде? Само тук да не взема нещо да се боря. Всъщност трябва да се боря нещо, не сега ще взема това. И книгата, ама тя не ми трябва в момента. Аре бе. И пак камерата падна по някаква причина. Хора, буквално само това слизане ми улесни бая. Защото най-накрая имам с какво отбранявам срещу тази бабка. И сега какво? Трябва да чакам дойде ли? А това къде падна? Тя няма къде да дойде от тук, нали? Чай да издам малко звук. Това би трябвало да извика. Би трябвало, не съм сигурен. Чай откъде? Не, няма я. Аре, бе! Какво направи? Не е хубаво там, защото само може да дойде да ма не е бе хубаво. Добре, това как? Не издава шум.
Издаде този път, добре. Значи сега този път, ако ни дойде, ще е малко провал това, като правя. Ама как стреля с цели, как стреля? Сега ще... със сейф. То даже... тук си го пиша, аз това не го видях. Аз чакам да имам, тя не идва. Аз чувам как са хили, ама тя не е тук. Трябва нещо да съборя, това ще го съборя. Това вече, ако не го чуеш, направо не те знам. Ето я дойде. Yes. Не. Това ми трябва. Гледа как падна напред по лице. Пак 2 минути. Окей. Тук е нещо. Значи за качалки, нищо. Една книга няма да използвам, защото не ми е нужна за сега. Трябва да взема от ферката. Поне знам какво трябва да правя, обаче не знам как ще игра така. Само тази стреличка там да ни остане. За това оръжие го взимам, ще е в стартовата стая, за да може, ако тя ни убие, да можем ние да я убием нея. Ще го метна ето на масата, ама тази стреличка дойде, тя ще спре. Тъпото е, че няма спринти, само това, ама сега както и да е. За това как се използва по дяволите. Това си звъни, тя дори не е тук. Даже няма нужда да ставам, аз не ще ставам после малко. Добре да кажа, пак това го фърлих, без искам. Сега отиваме надолу. Хора, дайте един лайк, за да видите колко е трудно това, защото нон-стоп обърквам контрола. Всеки момент ще трябва хубаво сигурно до главната стая и ми трябва карки, за да може това го отворя. Между другото гледах един глич, през който мога да взема предмета вътре. Аз тук нето май няма нищо или просто... дай това го отключа. Клещите. Аз даже не ги видях. Тук има ли нещо? Не. Какво? Къвто двигател? Само с 3 будала. Това го оставам тук, защото в момента не ми трябва. Вземам във вас. Според мен тя ще се е събудила вече. Защото мина много време. Няма я. Аз това ще го стрежа. Трябва ми и чука, както казах. И остана още едно нещо, което трябва да се среже. Затова тя ги оставяме... Не тук. Тук на входа. За да знам, че са тук. Сега, това ще го взема, защото според мен тя се е събудила и ще я приспим отново. Опа. Тя сега ще дойде. Докато аз се наканя. Чай, тук ще застана, за да съм сигурен, ако дойде да я застрелям на време, защото в момента нямам идея тя да дойде. Да, ето чуваме. Пац! Не, това ми трябва. Добре, взех си го. Така, момента го отиваме пак да си вършим работата. Трябва ми чука, който още не сме намерили. Който даже няма идея къде ще е, затова мисля да сляза долу. Няма да я превъртим играта. Бами ми звъни. Не мога сега говоря. Едно видео не мога да се направя без да ме потърсят. Да видим дали тук ще е чука, макар и малко ми се вярва. Там е, да. И сега какво трябва да правим? Чай, трябва ми пистолета. Трябва ми пистолет. Мисля отново да изчакам тя се буди, за да е Това не ми трябва в момента, но добре, хай ще го вземем. Тук също би трябвало да има предмет, я да им. Нищо няма. Окей, добре, поне намерихме друго нещо, което може... Добре, имам още една част от пушката, която е долу, не съм сигурен. То ключ, ако спя точно там, да падне, при това толкова подредено. Според мен тя ще се е събудила, само отивам това го... Добре, вече направихме пушката, знам къде са 3 части. Аз направо, защо не падна от тук, па занимавам. Бът, и какво има тук? Нищо ценно. Така отивам за пистолета. Само тя да не е дошла тук през това време.
Не е 100% сигурно се е събудила, пак мина време. Това го събарям долу, за да може тя да отиде там. А така ще чуем тя, нали? Че трябва звука е толкова силен на макс. Сега ако си будна и това не го чуеш. Няма я. Или не се е събудила, ама според мен вече трябва да се събудила. Те много... Сега приспеме отново. Отиваме, взимаме чука. Отиваме тук, оставяме, а след отиваме чука вземем. Май не се събудила ли? Защото я няма никъде. What the fuck? Чай. Гаскам стаята. О! Пак за малко беше. Добре, а тя защо се отаста? Нямаме време за губене, отиваме за чука. Приятели, буквално виждате колко много се развиваме с това. Дайте един лайк. Сега, отиваме за чука. Пак обърках бутона. Буквално трябва да държа цей през цялото време. Сега трябва да съм точен тук. Фак! Сега трябва да ходя за втората стричка. Добре, уж се изстреля, това колко нагоре трябва да се изстреля, за да може... Добре, мисля поне това да го оставя тук и да направя пушката през това време. Поне знам частите къде са. Като две от тях са горе-долу на едно и също място. Не всяка една, но част от тях. Поне две от тях. Знам къде са частите и сега ще направим пушката, защото тази да я гръмнем с пушката. И оттам вече, не знам, просто ще играем и ще оцеляваме докато тази ни убие. Имаме още горе-долу към една минута, докато тя се събуди. Аз ще се възползвам да направя пушката през това време, защото знам къде са частите. Ще да е хубаво да можем повече от един предмета да държим в нас. Поне по два предмета, пък ние можем само по един. Ще каже някой, че нашия герой има само една ръка или по тая лойка. Това го оставяме. И остана само цевта, която е горе на втория етаж в съседната стая. Това, като казвам съседната стая, имам предвид тоест на стартовата стая, съседната. Още много малко време има докато тя се събуди. Затова сега ще сгубим пушката и ще я извикаме. Имам право само на един патрон вътре, за да я зареда, което също е малко кофти, ама... Аз какво ви казах? О, не. Аз какво ви казах? Така отиваме, закриваме бързо, докато тя ни намери. Тя се е събудила, трябва да ходя догоре, трябва да ходя за нова стричка, но първо трябва да отида за тъпия пистолет. Сега трябва да стигна някакси до гаража, което няма идея как ще стане. Но ще се надяваме. Да, сой капан сега, мерси. Чакай. Ще е долу сигурно. Тъпото е, че няма знам къде е в момента. Ако дойда от тази страна, нямам идея какво ще правя, наистина. Може... добре. Дойде отдолу. Тя е била в мазето. Добре, пак има начин да стигна до гаража. И аз това ще направя в момента. Чай малко е тя частта за... Той пистолет е тук долу, пък тия стрелички са тук горе. Аз мога още сега да зареда пистолета и да убия, ама аз вече минах. Какво да правя? Моля те, само не бъди тук. Защото в момента не ми трябваше да си тук. Така, мисля, че направихме пушката и стигнахме от тук с хитрост. Така. Бац. И се трябва да направя звук.
Actually, точно на стълбите ли да е гръмна? Ай, ще е гръмна тук. Се стреля. И мога... Фак! Без да искам. Чай има още един патрон, който мога да взема. О, право в носа. Така. Хора, това ще е най-якия ми изстрел. Право в носа е гръмнах. Фак. За колко време нямам идея, но ще се възползвам от това време, което ми е дадено. Трябва ми в момента... Как са? С мишката. Тук няма нищо. Тук има ли? Има още патрони. Добре, защо на пушката в Грани 2 има по 2 патрона, а тук има по 1? Той път няма как да се пропусне изстрела. Той път съм сигурен, че ще успея. За да може да взема чука, като мисля тая пушка да... О, бах ти, яки изстрел. Така, имаме достъп. Бам, и имаме скелет, който е умрял. О, това дето замразя бабката, което... После ще го правим. What the fuck? Добре, без искам. Те изхвърлям, ти не ми трябваш. Моля да има нещо хубаво тук. Месото. Брат, това въобще не ми е нужно в момента. Ама толкова ми е ненужно това, че в момента даже, че не мога да ви опиша колко ми е ненужно. Това не ми трябва. Добре, оставяме го, защото не ми трябва. В момента май сме на втория или третия ден или... даже може да сме на първия, но според мен тази се вече е събудила. Затова мисля да я приспът тук за малко. О, фак. Това беше малка грешка. Но тя няма да дойде тук, кой знае колко бързо. Надявам се да не дойде бързо. Тя би трябвало да ги чуе тия неща. Качи ли чувам да идва ли? Брат, what the fuck? Как застана чука така? Тя трябва вече да ги чуе тия неща. Ако тя е отишла там, ще е много зле. Защото ще дойде от тук и ще ме убие. При това бързо ще ме убие. Защото няма да има къде да се скрия. Не, тя ще дойде тук. От стълбите. Бре, колко да звук да издавам? Оле, майко! Че! Това много ма стреснато вече. Маля. Добре, това го оставяме тук. Опа. Добре, няма значение. Оставяме го тук и отиваме да къртим горе. Хора, много се стреснах. Аре бе! Тръпни се и опитам се да мина. Мале, тук вече се стреснах при това много, наистина. Хича, аз си мислех, че ще долу от стълбите, защото нали, там също издадох някакъв звук, пак тя пак не дойде от там. Но макив как падат, бе, молите тук да е карки, защото много ми трябва този ключ. What the fuck? Бе, как става това? Добре, искам само да... Сега тук трябва да сме много внимателни, само да не се изсипа долу. Каква е тая пръчка? Така, набързо. А това се чупи с чука, който сега ще отидем за да си вземем, за да може това да го щупиме. Само да не се изсипа долу като куче, пак казвам. Той път даже няма да влизам вътре в килията, а от тук ще щупа направо и този чук вече не ми е толкова нужен, така че да хвърляме долу. И само как се чува такова. Така, и сега отиваме за карки. Че малко аз... За момент ми хрумна да скоча отгоре, ама това е много тъпа идея. Защото ще умра. Имаме още малко време, така че ще се възползвам от това малко време. Да видя
какво има в багажника на колата. А още не сме намерили нито една част за колата, което е адски странно. Може би тук ще има, не знам. Динята. Добре, отиваме да им динята. Хем, ключа за колата ще е вътре в колата. Фак май чувам. Фак тя май се събудила. Аз тая пушка сега оставих тук. Лак. Фак май чух. Дойдем към тук сега. Най-накрая нещо за колата. Това е бензина. Не всъщност, а бензина също ни трябва. Така и така, това го отключихме. Тук ставам, за да съм малко по-бърз. Аз не знам тя къде се респаунва, че се идва от едно и също място. Сега намерихме две части за колата. Едното е бензина, а другото е това, което... Каквото и да е. Факт, тя е близо. Тя се е събудила вече. Тя тук ли идва? Това беше малко тъпа идея, че го бутнах, ама. Че малко аз не мога ли да отида тук да я видя как идва? What? Уж ма гледаше. Аз от тук мога да я виждам. What, само и виждаме очите. Да пак тръгна нагоре. Това видя ма. Как ма видя, бе, човек? Как ма видя ми обясни, бе, човек? Ти уж беше глава, ти беше закрита и пак ми. Ти какво зрение имаш, бе? Кома тук? Playhouse key, айде, добре, това е хубаво. Трябва палата приспа. Това ако беше на практис, ще да е по-лесно, ама... Айде да не е чак толкова лесно. Поне има още на едно място за криене, защото тя тук няма как да влезе. Да, ето тук често има нещо. Изам. What? What? Тя въобще знае ли съм тук? Добре, тя просто излезе най-спокойно. Окей, Не, то чук не ми трябва в момента. Тото на мен ми трябваше само за... Пах ти идиота. Аз съм странен. Чай, аз бях намерил един когуил. Или май това беше в миналата игра. Брат, аз съм страшен идиот. Ето, още една част за колата. Аз това даже не съм го видял пък. Къде да извикам? Направо даже... Не, няма още. Ай, чао. Не, ставай, че идва врага. Мале. Мале, че я много близо. Тук би трябва. Не. Фак. Добре, тук беше близото това тя да ме хване. Сега ми трябва оно и там, каквото и да е. Не, мисля. Yes. Окей. Тук бяхме близо. Тук бяхме близо. Така, трябва ми гайчения ключ за тия тук и остана горивото и батерията, която даже нямам идея къде мога да я намеря. Къде ще я намеря верно тази батерия? Аз горивото го знам къде е, обаче... Че малко, то горивото е тук. Аз съм на 2 крачки. Добре, отиваме, за да оставим горивото. Внимавам само това да не го бутна, защото ще е голям трол, защото тя ще дойде тук. Хора, пишете долу дали съм добър на грани, особено през, може би хард настройките, защото това е много гадно за играене. Так само ни идва, защото сега ще оставам гориво все пак. И остана батерията. И това е май. И оня гайчен ключ, който също трябва да се намери. Значи още 2 предмета ни остават. Затова нали трябва да го изхвърля. Що пъта няма затвора тук?
Пак това е отворено. И сега няма да я видя когато идва. Ще я видя как влиза. Остана гайчения ключ, който въобще нямам идея къде е. Но ще трябва да се пообиколи малко. Ще е хубаво да мога да я заключа вътре, ама тя ще мога там да си отвори и ще излезе. Даже не я чувам да идва. Ма няма да излизам. Защото рискувам ако изляда. О, ето идва. Вече я чувам. Вие не я чувате, ама аз чувам. Ето я. Yes. Влез. Да. Влез. Готово. Така тя попадна в капана на звяра. И сега ще си постои на ваната, на това там каквото е. Трябва ми чука за тука. Той тук чука, аз пък какво занимавам. Остана Playhouse Key за това и остана Master Key, който е червения ключ. Хора, в момента сме толкова близко да избягаме през вратата, защото да кажем, че това е най-лесният изход. Нема колата на най-лесният изход. Падал Key, аз го оставих и тук, защото нямаш какво да го правя. А тя по дяволите е припаднала на вратата. Хора, остана само един предмет, за да избягаме през вратата само. Което е много хубаво. Затова нека да отключим и остана само червения ключ, който изобщо нямам идея даже къде е. Всъщност имам още нещо, което още не сме видяли. То е пак в тази клетка. Затова вземам ги тия клещи, отиваме горе. Имаше един ключ на едно въртящо се, което ако е Master Key, значи си ходим от тая къща реално. Защото само това ни трябва в момента. Имаше и код, който още не сме видяли, аз там не съм видял. Ренча, това е гайчния ключ. Значи ни трябва само батерията, която може би ще е горе при паяка, затова трябва да отидем да вземем месото, което беше при онзи гълъб. Аз направо, що не минавам. В момента тя ще е пак за 2 минути май приспана, не съм сигурен. Сега като има при колата и ще разберем. Всъщност не, май няма да разберем. Да, тя е излязла. Добре, ще отворим и това ще го изключим. В момента няма тя да дойде, защото не сме издали звук. Добре, това ни трябва вече, затова го изхвърляме, за да може тя да дойде отново. Всичките буклуци, ето тук ще се изхвърлят. Вече трябва да се събудила според мене, не съм сигурен. Попадна. Лепилото. Може да не се е събудила, не знам. Не, ще изчакаме 2-3 минутки, ще им. Хора, остана ни много малко, за да избягаме. До момента ни трябва само една батерия за колата и един ключ за входната врата, за да си избягаме оттам. Всъщност ще погледна дали иска код, който още не сме видяли даже. Добре, излизам. Тя няма дойде. Добре, тя се събудила. Защото постави капана, аз се чух. За още малко време ще си в сауната на топло. Хора, остана ни много малко, за да избягаме. Дайте палец нагоре, за ако си мислите, че ще успеем да си тръгнем. Май без тя да ни убие нито един път. Или май само един път. Така. За кой път вече го... Добре, я да отидем на вратата да видим дали има код или подобно. Ма трябва да гледам тук в моите крака какво има, защото тя чух да слага капан. Не виждам код. Ето, пише си Master Key, който още не сме видяли. Ние даже нямам идея къде е. Да не е тук, че да го гледам. Няма нищо. Има само патрони за пушката. Не е тук. Някъде където не сме проверили батерията и тя е важна все пак. А това даже няма под.
Че това го съборя, да няма нищо вътре. What? Как падна? Не няма нищо. Тя в момента е приспана и това няма се чуи. Някъде... Добре, ще вземем книгата, която аз даже забравих къде е. Я отида при гълъба, защото тя храната е в кухнята за гълъба. Ще отида да погледна там дали не е ключа. И ако е там ключа, реално вече сме готови за вкъщи. Чакай, той гълъба беше тук. Дъното е тук, защото и без това не ми се обикаля повече. Другия кога. Добре, не е тук, значи ти си безполезен. Добре, искам пак да го гледам тук, защото може да е тук, не съм сигурен. Чай, то месото не беше ли тук, бе? Ма аз трябва да намеря и специалния ключ. Това е другото нещо. Сега в момента се лутам като лут. Ето е книгата, аз пък стои и се чудя тя къде е. Вече се е събудила, защото много време мина. Тук да огледам един бърз поглед да ударя. Тук да видя. То е едно червено такова. Скривам се при тя да е дошла, защото този път, ако се събудила, ще дойде сравнително бързо. Затова ще изчакам онази баба да изплюе тук един ключ и ще влезем в канала и там ще им дали не е там ключа и ако е там, сейф ключа, отиваме да видим сейфа. Приспиваме бабата отново с пистолета, който аз даже бях забравил къде го оставих. Не, пак ще оставим в сауната. Да, дето идва. Аз даже чувам как идва. В принцип, може да я бъгна и така ще стане по-лесно, ама няма да рискувам. Защото не знам как става. Не знам как става, трябва да правя така. Е така много пъти. И ще стане. Ето да дойде тъкмо. Осталото става бухалка. А между другото, на вашите екрани изглежда тъмно, но не е чак толкова тъмно, колкото изглежда. Даже светло даже. Ето така ще ви. Там само отражението на лампата отразява в монитора. Сериозно ли остави капан там? What the fuck? Как парат тия капани? От тая баба няма ли вече диза? Не, май ще се лижи още. Тя отиде някъде, аз даже нямам идея къде. Ето. Фак видяма. Добре, ще се скрия тук. Ще изчакам да дойде тук всъщност. Аре бе, крий се тук. Сега чака да дойде тя, скачам долу и там ще направя един бърз поглед отново и ще надявам да намеря нещо. Не, ще отида в сента стая да видя дали оная баба изплюва един ключ, който е за мазата, така да кажа. Всъщност е за канализацията, ама той е маза все едно. What? Как се изправи? Сега в момента няма да скачам, защото рискувам. Защото тя ако е долу и аз скоча, тя ще ме убие много бързо. Пак. Какво падна? Ето. Ключа. Ето. То се чу даже. Затова ще изчакам да се изправи, за да може аз да го съборя. Ето идва. Сега ще изчакам да дойде, за да може аз да отида за ключа, докато тя е тук. Не, тя мога да ме пресрещне тук. Добре. Ще й трябва време. Какво време? Тя ще дойде бързо. Тук малко ще изиграя. Ето. Ах, майка ти мръсна. Добре, ще мина от по-дългия път, за да може тя да ме изгуби по-лесно. Всъщност нямам други планове. Сега, тук има един специален подарък за теб. Наистина е хубав. Много ще изкефи. Казва се приспиване.
Хора, много сме близко да избягаме. Дайте лайк. Аре бе, човек, това ще не се взима. What? Верно ли трябваше точно тук, бе? И то точно така да легнеш? О, не. Факт за това остана заровено под нея. Чак, мани си гнусната бухалка. Не ми трябва бухалката ти. Не, всъщност ми трябва, за да те убия с нея. То капан... Той май ще изчезне. Сега, трябва да отидем при телевизора, където има един капак и там се надявам да е или Master Key или Safe Keys, защото най-вероятно Master Key ще е там сигурно. Ако е тук, Master Key ще е още по-хубаво. То няма нищо. Страхотен подарък. What? Сега, тук има един грозен паяк, който няма да се занимаваме с него. Направо излизаме. Някъде където не съм лутнал, където не съм ходил. Се е включал още даже, не сме намерили. Което е странно, аз колко места проверих. Още за тия картини. Брат, има тая картина, тя не ми трябва в момента и не ми е нужна, защото ние май сме на първия или втория ден. Мента се лутам и нямам идея къде да хода, къде да търся, защото гледайте колко много съм тършувал. Между аз даже мога да се крия в тия, ама не ми трябва. Той е гълъб. Сега при него имаше един когъл. Добре, ще се опитаме да ги съберем. Да видим дали там ще успеем да намериме. Обаче не знам къде изхвърлих първия. Защото аз в тази игра ли беше, в миналата ли беше, бях намерил единия и го изхвърлих. Но другия къде нямам грам идея. Защото за Playhouse, което взех, иска иска два когъла, единия нямам идея къде е, другия е при птицата. Където се отиваме. Се надяваме да изкараме късмет. Вземем от това, оставяме храната. Аз от тук трябва да изляза сега. Да носа тази да нема пресрещне, защото ще бъде много зле. Аз трябва да изляза отвън сега. Тя ще отиде там, за какво? Само да не ми дойде от тук, защото ще бъде много зле. Това видео ще стане едночасово, тъй като гледам. Фак. Дори тя да дойде тук, аз съм отвънка, тъй че. Сега, остана още един, който трябва да се постави тук. И ако тук не е Master Key, аз се гръмна. Защото вече нямам идея къде да хода. Този кладенец, кой има в него? Имаше някакъв трик там да мога да се видя, ама... Няма нищо. Или аз просто съм сляп и не виждам. Хора, остана само едно нещо. Всъщност две, защото сега в момента се опитам да събера двата когъла. Като даже... Добре, може би ще трябва да отида в канала да видя там. Добре, отиваме отново в сауната, за да затвориме там, защото в момента изобщо нямам желание да се крия. Имам желание да се отърва от тебе. Аз даже, това съм го забравил включено. Това го затварям, за да се вижда. Но то на коме се вижда, аз нали чувам нейните стъпки, която тя обикаля. Ето идва. Уша, чувах. Аз това го мет, ето го. Ето я. Така, стой си вътре. Това ще го отворя, защото нали карки е тук. Да не вземе нещо да стане бък и то ключ да изчезне. Ще отида в канала, за да видя, за да лутна и там, но няма съм там за дълго, защото има един грозен паяк, който ако ме хване, ще има много трол, защото лесно ще ме фаща, защото е един такъв... сега като отиде там и ще го видите какъв е. Ето, този път си изписа, пък предните пъти не изписа. Сега ще го видите, защото си има jumpscare от тук как минава. Ето го. Хубаво е, че поне мога да съм изправен
тия места. Спамя бутона. Сега, тук има напознаване, като едното е бомба, другото е оригинално и трябва да го позная. Ако не, ще гръмна. Не бе! Обърках. Не, моля те, цъкай, само това да не отпред, да го е там се показа. Цъкай. Нагоре отиваме. Сега, стискайте палци да го оцеля, защото ако не го оцеля, аз ще умра, като цял ще гръмнеме. Аз не го оцелих. И умрях. Сега хем ще има кой ден е. Поне знаем кое е истинското и знам къде е асансьора, защото запомних пътя. А това е ден втори! Хора, че това е ден втори. Значи сме били на първия ден. Имаме още 4 дена опит. Това е втори опит, още 2 опита имаме. Абе имаме опити, все пак се развих толкова много само в единия опит. Аз направо съм надолу. Само да не си изразходя всичките опити за глупости, защото това ще бъде пълна трагедия. И има телевизор, който е раздясал. Хора, това се опита да ме хване, но не успя. Моля те, тука да е или батерията, или Master Key. Добре, сейфки. Добре, пак е добре. Защото там може да е батерията. Поне знам как да се върна, само това да не е тук и да ме чака. Мото тръгна точно по пътя, по който съм и аз. Го изхода. Който аз няма да съм от тук. Аз пък очаквах тук да има нещо. Само най-гадория да не е тук и да ме дебне. Не, то тук винаги няма нищо, аз въобще защо търся нещо. Как да се скрия? Yes! Хора, сме с колата. Боже. Тук няма как да ме фане. Трябва да избягам от тук, за да може да избягаме с колата, както така ще бягаме. Поне тук може да съм изправен, не? Къде е изхода? Къде е изхода, бе, брат? Не е това. Добре, дай някой има тук поне. Хора, в момента се лутам и търся изхода. Пак това ли, бе, брат? Писна ми! Бе, ела тук, за да може аз да избягам от другата страна. Сега точно да я оттръгна от там. Сега като дойда там, аз минавам от тук. И успяхме да го намерим. Сега, в момента... Ето, то ни дръпна точно при колата. И мисля, че това е. Затваряме. И си ходиме, това е. Тя къде и не знам. What? Какво падна, бе? Ела! Точно ела! Пред колата. Хора, сега ще видите екшън. Само да дойде тук отпреде и ще видите какво ще стане с нея. Ако дойде, например, днес.
Хора, успяхме да избягаме от втория ден с клавиатура и мишка. Нямате си идея колко трудно беше това и колко напрегнато, защото беше много напрегнато. Аз си мислех, че няма да успея. Но успяхме да избягаме от грани, от клавиатура и мишка. Ето виждате контролите как ги изписва. И това ще е от днескашното ни видео. И чао, чао, аз много се изморих.